Здравейте, деца! Днес с вас ще се запознаем с видовете животни. Темата на днешният ни урок е животните около нас. Ще започнем нашият урок с гатанки, защото знам, че те са ви любими. Хитрата хитрана с рижата премяна, купила си брошка, перце от кокошка. Брей, че лъже тази рижа хубавица, затова и казват хитрата. Да, деца, точно така, лисица. Тромава е като меца, но не хае за медеца. Като охлю е рогата, но не лази по земята. Цяла кофа мляко дава, но не е овца, а точно така, крава. Запишете си сега в тетрадката за работа в клас плана на днешният урок. Животните около нас. Първа точка – диви животни. Втора точка – домашни животни. Трета точка – домашни любимци. Сега, деца, искам да разгледате внимателно тези картинки. Какви животни са изобразени на първата картинка? Да, лисица, елен, мечка. А те къде живеят, деца? Да, те живеят в гората, точно така. А грижи ли се някой за тях? Не, деца, не се грижи, те сами се грижат за себе си. Деца, животните, които живеят свободно и сами отглеждат малките си и си намират храна, се наричат диви животни. Хайде сега да разгледаме втората картинка. Къде живеят тези животни? Да, те живеят на двора. А грижи ли се някой за тях, деца? Да, грижи се, разбира се, това е стопанинът. А по какво се различават от дивите животни? Че за тях се полагат грижи. Хората се грижат за тях, защото от тях си набавят необходимите продукти. Хайде сега си отворете учебника на страница 32. Ще разгледаме първата фигура. Диви животни. Кои деца са дивите животни? Това са рибите, лисицата, таралежът и много други. Те живеят свободно в природата и сами си набавят храна и подслон. Домашните животни живеят на двора в специални постройки или във ферми. Такива животни са кокошката, кравата, овцата, козата и много други. Домашните любимци живеят в нашите домове. Ние се грижим за тях, защото ни даряват с много приятни мигове и радости. Нека да погледнем първа задача. Открий с какво се храни всяко животно. С какво се храни костенурката, деца? Да, точно така. Тя се храни с трева. А кокошката, деца, с какво се храни? Точно така, с царевица, браво. Кравата с какво се храни, деца? Тя се храни с сено. И катеричката, разбира се, че се храни с жълъди. Браво, деца, отлично се справихте. Хайде сега да погледнем и втора задача. Разгледайте продуктите и кажете от кои животни ги получаваме. Ще започнем с меда. От кое животно получаваме мед? Да, точно така, от пчелата, браво. А мляко? Мляко получаваме от кравата, от козата, от овцата. Сирене? Също от кравата и от овцата. Салам? От прасето, от кравата. Яйцата от кои животни получаваме, деца? Да, точно така, от кокошката, браво. А сирене? От кравата и овцата. Кашкавалът? Също от кравата и овцата. Кожа получаваме от? Да, точно така, от кравата, от овцата, от прасето. А преждата? От вълната на овцата. Браво, деца! Какви диви животни има близо до град Видин? Близо до град Видин е разположена местността Божурица. В нея се срещат много диви животни. Едър и дребен дивеч, като елени, лопатари, сърни, диви свине, пазани, зайци, чакали и много други. А в река Дунав се срещат много видове риба, като чига, паструга, сом, немска есетра, дунавска скумрия, както и диви патици.
Знаете ли, че в България има животни, които са застрашени от изчезване? А знаете ли, деца, къде можем да намерим информация, кои животни в България са застрашени от изчезване? Можем да намерим информация в Червената книга на Република България. Там са описани всички животни, които са застрашени от изчезване. Например, от птиците това са черен кълвач, скален орел, голям ястреб. От бозайниците златка, дива котка, кафява мечка. От земноводните и влечугите сухоземната костенурка, смок, мишкар, змиегущер. А от рибите див шаран, кавказско попче, оклей и шип. Хайде сега си отворете учебната тетрадка и да погледнем първа задача. Открий допуснатите грешки и зачеркни излишната дума. В първата група на дивите животни, коя е излишната дума, деца? Разбира се, това е кокошка. Какво животно е кокошката? Да, точно така. Тя е домашно животно. Значи трябва да зачеркнем кокошка. При домашните животни, пчела, бухал, магаре, коя дума трябва да се зачеркне? Бухал, разбира се, деца. Какво животно е бухала? Да, той е дива птица. Значи трябва да е при групата на дивите животни. От домашните любимци, куче, рибка, картица. Кое е излишното животно? Да, точно така, разбира се, че е картица. Браво, деца! Хайде сега да погледнем втора задача. Кое от изброените животни се среща в природата и може да се отглежда в домашни условия? Ще започнем с вълка. Той среща ли се свободно в природата, деца? Да, среща се, разбира се, той живее в гората. А може ли да се отглежда в домашни условия? Не, разбира се. Зайкът среща ли се свободно в природата, деца? Да. А може ли да се отглежда в домашни условия? Разбира се. Браво. Кое животно отбеляза? Зайка. Разбира се. Хайде сега да попълните останалите колони. Кое е общото и различното между дивото и домашно животно? Дивия заек живее в гората, храни се с трева и за него не се грижи никой, деца. Докато домашният заек живее в двора. Той с какво се храни? С зеле, с моркови, може и с храна за зайци, а за него се грижи стопанинът. Хайде сега си запишете за домашна работа задача трета от учебната тетрадка. Браво, деца! Справихте се отлично! Бяхте много внимателни и активни. До скоро!